Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес искам да ви разкажа за чудесата. Чудесата, които аз виждам със съзнанието си и които много хора не могат да видят и да пипнат, всъщност в моя живот се случиха и по действителния начин. Едно време, преди около 30 години, аз имах една Шкодичка 120 L, бяла на цвят, един толкова изстрадал автомобил, с който почти се бях сраснала, защото пътувах от единия до другия край на София всеки ден. Когато един ден взех децата си от училище, трябваше да мина през центъра. Тези, които са от София, знаят колко е натоварена тя. Взех лекарства за мой близък и трябваше да се прибера. Пътувайки през голямото кръстовище на Орлов мост, както винаги, имаше задръстване, имаше страшно много коли и аз видях, че пред мен е застанал един Мерцедес, последен модел тогава, и аз запазих една по-голяма дистанция, да не би случайно да го блъсна. Когато светофарът светна жълто, малко преди да светне зелено, изведнъж моята кола се засили и блъсна стоящия пред мен Мерцедес. Аз недоумявах какво е това, при положение, че аз бях на спирачка. Не разбирах какво следва, но изпитвах ужас, изпитвах страх. Аз загасих двигателя на колата и трябваше да изляза отвън. Трите ми деца бяха притихнали от ужас, защото не знаеха какво ще се случи. Отворих все пак вратата на изстрадалата Шкодичка, излязох и за мое най-голямо очудване шофьорът бе един млад, усмихнат 35-36 годишен мъж. Той огледа колата си и каза, че всъщност нищо и няма. После погледна към моята кола и каза, че аз имам голям проблем. Тук се е спукал радиаторът и тече и аз не мога повече да продължа да шофирам. Ужасът ми бе огромен. Човекът ми пожела всичко хубаво, каза да внимавам. Аз нямаше как да продължа към къщи и звъннах по телефона на брат ми. В моя живот, по чисто материалния и моралния начин, спешната помощ аз я получавах винаги от моя брат. Той бе винаги до мен, когато имах проблем. Той бе винаги насреща, когато имах нужда от помощ. И сега той бе много близо до това кръстовище, на около 5 минути той пристигна. Взехме колата на буксир и се прибрах в къщи. След това той звъня, до един магазин отиде, купи радиатор, върна се и го смени. В момента, в който запалихме колата на паркинга обаче, се откъсна клапан и блокира двигателя. И всъщност, едва тогава аз разбрах какво се е случило. От информационния канал ми казаха, че всъщност те са бутнали колата, за да мога да блъсна Мерцедеса пред мен и че е трябвало да стане нещо, за да не продължа, защото там, в кръстовището, в което бях, е щял
да се откъсне този клапан, да блокира двигателя на колата и ние да бъдем пометени, буквално убити от връхлитащите коли. Аз толкова се изплаших и им казах, че аз не мога да шофирам повече, като знам, че ще се случват тепърва някакви подобни неща и че те няма да са там, за да могат да осуетят поредния технически проблем с моята кола. От моя информационен канал казаха да не се стряскам, а просто да кажа на брат ми да слуша онова, което те ще дадат като информация, защото двигателят трябва да се поправи. Брат ми, който бе техничар по природа и по образование, изрази съмнение, че ще може този двигател да се оправи. Но от канала настояха и всъщност те показваха картини и аз му обяснявах и така картина след картина той разглоби двигателя, смени клапана и когато вече трябваше да се урегулира всичкото това, той каза, че ние нямаме ключе. Отидохме до един приятел, който имаше автосервис, взехме го това ключе и когато приключи брат ми с двигателя, ние му го върнахме. Пристигайки обаче при този приятел с автосервиза и обяснявайки му, че ние сме поправили двигателя на колата, той ме гледаше с отворена уста и ме попита: ти наистина ли си добре? Това, което ти ми обясняваш, не е възможно. Аз се засмях и казах, че аз не разбирам нищо от двигатели. Самата информация за това какво е било на двигателя, на мен са ми го показвали като снимка. И така, имайки едно след друго като стъпки какво да прави, той го е оправил. Подобни чудеса се случваха в къщи с различни електроуреди. Например, някакъв електроуред изгаряше. И понеже нямах възможност нито да купя нов, нито да го поправя, след известно време, да речем след 2 седмици, на мен ми хрумваше да го включа. И аз установявах, че този електроуред работеше. Това се случи много пъти с хладилника, с микровълновата печка, с бойлера, с различни електроуреди, от които аз нищо не разбирах и не можех да поправя. Но просто Бог и добрите сили на мен ми помагаха и някакси те поправяха тези електроуреди. Това е за тези чудеса, които са по чисто материалния начин в бита и в делника. Друго чудо, обаче, на което станах свидетел, бе във връзка с един случай на мои близки приятели, тогава съвсем непознати за мен хора, за които искам сега да ви разкажа. Един ден се обади една от най-близките ми приятелки и каза, че иска да потърси информация за нейн много добър приятел. Те бяха кумове. И тя ме попита какво виждам. И аз видях, че този човек има сериозен сърдечен проблем. Тя каза, че това е така. И попита какво друго виждам аз. Нали, защото той не се усеща добре. Тогава аз си казах, че виждам да му се направи операция. Тя каза абсурд. Те са били на лекар, нали, не може да се прави операция. Не са казали подобно нещо. Но аз обясних, аз виждам, че трябва да се направи операция. Тя ще е много тежка, но след тази операция той има още години живот. Той ще живее. Този приятел
бе малко като Тома неверник. Той не вярваше на подобни неща. Затова аз започнах да общувам с съпругата му и всъщност аз си обясних, че вероятно те не са попаднали при точния лекар, че когато намерят точния лекар, може би той ще им предложи операция. Мина една седмица. През това време от моя информационен канал ми казаха, че трябва да намери една книга на съветски, сега руски автор, един сърдечен хирург, Фьодор Углов, която се нарича "Сърцето на хирурга". И да я прочета много внимателно, защото там вътре в тази книга има описана операцията, която ще предложат на този мъж. Аз прочетох книгата, поограмотих се малко медицински, така да се каже. И когато се чухме отново с съпругата на болния мъж, аз и казах, че мъжът ще му бъде предложена операция, която ще бъде свързана с това, това, това и това. В детайли, така както получих информацията. Но те още не бяха попаднали при никого. И тогава от информационния канал казаха, че те трябва да се обърнат към еди кой си доктор, като име, от еди коя си болница, и той ще им предложи операция. Действително имаше такъв лекар, действително имаше такава болница, те отидоха и в момента, в който бе направен преглед на болния мъж, лекарят предложи операция. Записаха деня, часа и той каза, че ще имат една последна консултация преди операцията, за да им обясни как ще изглежда самата операция и в какво ще се състои. Съпругата на този болен човек отново ми звънна и ме попита, аз сигурна ли съм в тази информация, която получавам. Аз си казах, че до момента това, което са казвали за операции, действително се е изпълнявало. Така че нека да бъдем оптимисти, защото от информационния канал казаха, че операцията ще е успешна и че съпругът ти има още години живот. Когато семейството отиде за последна консултация преди операцията, лекарите им обясниха същото онова, което аз бях получила като информация. Те видимо се успокоиха, така ми каза съпругата, и когато дойде денят на операцията, през цялото време, докато траеше, аз направих защита на болния и през цялото време с всичките си сетива аз бдях и бях мислено с него и се молехме на Бог да мине операцията успешно. Когато съпругата му се обади и каза, че операцията е минала добре и че той се е събудил, ние плакахме заедно по телефона. След това човекът бе изписан, той се оправи и живя много години след това. Но защо ви разказвам този случай? Защото когато аз започнах да пиша първата си книга и раздавах на приятели части от нея, за да могат те да четат и да ми казват дали звучи интересно, кое им харесва, кое не им харесва, аз дадох на това семейство откъси от първата ми книга, за да ги прочетат. И тогава, когато се видяхме с тях, мъжът се обърна към мен и ми каза:
Знаеш ли, аз прочетох, аз му бях дала да чете за нивата в отвъдното. Обяснението. Аз прочетох нивата в отвъдното. И аз мога да ти кажа, че това е така. Аз го изгледах и попитах, кое е така? А той каза, онова, което ти описваш за нивата. Аз това го видях, това е така. Аз бях толкова смаяна от казаното от него и го помолих да ми обясни. Тогава той ми разказа следното. Когато започна операцията и ме приспаха, все едно аз излязох от тялото си. Кръжах малко над масата, където правеха разреза, и след това нещо ме караше аз да изляза навън. Излязох от стаята и попаднах в нещо черно като тунел. Минах през него и на края на тунела аз видях една бяла светлина. След това видях нещо, което приличаше все едно на някаква гара, така както е на централна гара. Имаше пейки, имаше много врати, имаше много хора, но ми направи впечатление, че някои от хората все едно пристигаха, други идваха все едно като на свиждане, трети бяха някакви такива като мен, които седяха по пейките. Аз не знаех защо съм там, видях едно свободно място на една от пейките и седнах. Стоях известно време и изведнъж вниманието ми бе привлечено от един човек. Аз се вгледах в този човек и не можех да повярвам. Това бе баща ми. Но той бе починал, аз знам, че той бе починал, но аз го видях там. Аз започнах да го викам по име. Той се обърна, видя ме, но той не дойде да разговаря с мен. Той просто отмина и не се обърна повече. След това, като че ли много бързо, аз се върнах обратно в тялото си. Те го зашиваха. То вече беше поправено и аз знаех, че ще живея още. След като мина всичко, след като ме изписаха от болницата, аз продължавах да мисля за това, което преживях. За първи път аз го разказвам на теб, защото ти и информационния канал бдяхте по време на моята операция. Аз съм Тома Неверни. Ти знаеш, аз не вярвах в тези неща. Но след онова, което преживях, аз съм сигурен, че нашето тяло умира, но нашата душа не умира, че ние можем да бъдем живи и след смъртта си. И аз съм сигурен, че един ден, когато аз си тръгна от този живот, аз няма да бъда мъртъв там горе в отвъдното. Това, което ми разказа човекът, толкова ме зарадва, колкото не можете да си представите. Ако един човек бе изпитал това и то бе оставило ясен спомен в съзнанието му, това означаваше, че много други хора щяха да го изпитат. Това означаваше, че информацията, която получавам от записите Акаша, е истинска. Това означаваше, че аз, като човек със способности, който се опитва да запише нещата, които идват като информация от отвъдното и чрез хората, са верни. Аз се зарадвах толкова много, сякаш ми бяха казали, че са открили едно лекарство, с което се лекуват всички болести. След като този човек
който бе невярващ, повярва. За мен това бе знак, че много други хора ще се преобърнат и ще повярват, че нашата душа е безсмъртна, че ние сме дошли в поредното си прераждане на земята тук и сега и сме с това тяло, което ни е само дреха, и един ден, когато си тръгнем след нашата физическа смърт към отвъдното, ние наистина ще разберем, че нашата душа е безсмъртна и че тя преминава през различните животи, обличайки поредните физически тела тук на земята и отново след края на живота си, след всяка смърт, тя се прибира в отвъдното. И понеже говорим за чудеса, за мен чудото е, че създаденият от мен канал в YouTube се развива, че вие го харесвате, че вие лайквате и споделяте видеята. Благодаря ви от сърце и нека чудото днес, в този момент и в този живот да стане за всеки от вас. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!